Добре, приятели, сега ще се оправяме за училище. Така. Почти си оправих раницата. Снимам. Така. Днес имаме изобразително изкуство. Затова ще си сложим тук неща, четки и други неща за рисуване, боички, защото госпожата ни поиска да си носиме, че ще ли да сме правили нещо. За да рисуваме нещо такова май беше. Да рисуваме нещо. Имаме днес също и физическо. И така. Имаме 2 часа география, което не е много окей, но както и да е. Окей, аз май всичко си сложих. География трябва да си сложа, че ако забравя, не знам какво ще правя. Ето го, география и икономика. Ето го. Това е география и икономика. Така. Добре, слагаме ето тук. Мисля, че райцата ни е напълно готова. Но, защото... Да. Тежичка си е горе-долу. Сега ще се облечем. Значи, трябва да сме с удобен клин или ансунг. Бяла тениска задължително. Ето тази. И така. Да, и добре. Сега след малко ще се върна, за да се облека. Ето ме отново. Вече съм облечена с клинчето. Нека да си вземем гребена. Ох, стига си падал. Така. Сега ще ме си вземем гребена. Имам огледало срещу мен, така че ще гледам натам, защото ми е малко по-удобно. Много обичам така да си режа косата. Ох, мука е. Пишете в коментарите вие дали си режете косата, дали ви е мека, дали с какво я оправяте за училище, как се оправяте, гримирате ли се. Аз да. И до там ще стигнем. Така, готови сме, мисля, че. И тук отзад. Така. Много обичам да ми е мека косата. И да се реши много добре. Но пък не се получава всеки път. Така. Аз мисля, че сме готови, за да си правим вече гримът. Така. Ето ме. Така. Ще използваме ето тази четка за пудрата, която е на Essence. Може да се види. Много е приятно, като си слагаш пудра, не знам. Пишете в коментарите също дали ви обичате да си слагате пудра и дали ви е приятно. Дали изобщо имате пудра, на каква марка, ако имате. Харесва ли ви или искате да си купите нова. Не знам, напишете в коментарите. Някакви неща просто свързани с темата, която снимам. Get ready with me. Така. Добре. Така. Супер. Добре, започваме с следващата стъпка. Руж, който също е на Essence. Baby God Blush. Baby God Blush.
baby gold blush. Супер. Така. В принцип не искам да си сапам хубавата бяла четка. Това ще го направим с ръце. Не трябва да се заседява много, защото този руша заседява и да. И остава си точката. Така, добре. Така. Следваща стъпка. Спирала на есенс. Всичко, буквално, тук ми е на есенс. Всичко. Всичките ми гримове, където съм ги взела, тук са ми на есенс. Буквално. Всичките. Така, ето ме. Много е хубава спиралата. Мъничко си слагаме, защото все пак на училище отиваме не на... на бал. Да. Окей. Ще така, окей. Изобщо лечи ли си? Бате да дойде на голямото гледало. Съм на голямото гледало, той срещу мен. Да, горе-долу се лечи. Даже е перфектно. Вау, супер! Много е добре. Само на тази трябва да довършим мъничко, защото... Ама нищо бе, реших да го сложа това пак. Защото не е довършено все пак. Не, чакай. Не! Много си сложих. Не. Добре, на тази малко ще махнем. Ето така. Съм сладка. Още не сме готови. Отивам да взема другите неща. Пак ще ви показвам какво съм си взела, но да знаете, всичко ми е на есенс. Така, добре. Първо ще си сложим Juicy Bomb. Juicy Bomb, който също е на есенс. На есенс е, но просто... тук и се махна от това. Ето! Така. На приятелка ми го подари. Така, изглежда. Сега ще показвам. Така изглежда, много е красив. Наистина е много красив. Но трябва още маничко да се сложи. И не свършва, не свършва. Не знам как. Чакайте да си пусна кучето. Ела куче. Ето го моето сладко кученце. Ще го видите в доста видеа. Ето го, Брауни се казва. И на 4 кученки. На 15 септември стана на 4. Така, добре. И последният штрифт. Това е едно есен спрей за деце фиксиращ. Така, сега ще ви обясня с малко по-точни думи. Този спрей, като се напръскаш, ето така пред детствата, повече време, по-траен ти е гримът, което е много окей, много просто. И е отново на есенс. Се види. Така, малко го раздрусваме. Или 3 пъти може да се пръскате, или 2 пъти, но аз пръскам 3 пъти, 2 пъти, не е повече, защото много гадно ще стане и да. 3 пъти, край. И бляска горе-долу. Бляска, да. Ето тук получите. О, да, бляска. Това е много готино. Да, блести. Истина.
Много сладко. Така. Ето ни го на камера. Много добре не се вижда. Но пък на огледало, на външен вид, много добре се вижда. Ами, аз съм готова за училище. Благодаря, че ме гледахте. Дайте по един лайк, абонирайте се за канала с камбанката и коментирайте за каквито неща искате. За гримовете, какви гримове използвате, дали имате гримове, вие кой клас сте, как се казвате, коя зодия сте, на колко сте. И така, това е. Благодаря ви на хората, които ме гледаха. Обичам ви от все сърце и ви целувам. Ще се видим скоро пак. Чао!